Това са съвсем обикновени трудови хора, които имат същите проблеми, които има всеки един от нас. Техните са малко по-задълбочени заради това, което предстои, но за сметка на това пък ние сме зад тях. Искам да благодаря на всички тази вечер, че отделихте време и средства, за да помогнете на едно дете и да му дадете шанс. За пореден път се убеждавам, че за жалост държавата не ни помага особено в тази битка и всички вие като родители ни помогнахте много и много се развълнувах. Просто най-вече, че даваме пример на децата, да помагат на децата, защото те са нашите бъдещи. Благодарим на всички наистина, които най-вече на организаторите. Благодаря ви, деца! Ние се чувстваме, не знам, може би удовлетворени е най-добрата дума. И тъй като това са и ваши, и наши пари, с които ние помагаме на това семейство, ние помагаме на родителите на това дете и чрез тях на самото дете. И след като така държавата е останала малко встрани от тези проблеми, логично е ние да изместим държавата. И за днешния концерт това го сториха наши приятели, това го сторихте вие, родителите и близките на тези прекрасни деца, които са на сцената. Без да политизирам ни най-малко този концерт, защото той е съставен с участието на деца, съвсем бегло искам да ви кажа, че парички за тази вечершния концерт, за тази благотворителност, отделиха хората, кандидатите от политическа партия Отечество. Казвам го без ни най-малко това да влияе на избора на всеки един. Но в крайна сметка това е човещина, която те също я проявиха, както всички нас. Редакцията на О-Варна също отдели сума, която ни е предоставя. Един прекрасен мой колега от фестивален комплекс Волен Войнов, той за съжаление не може да бъде тук, защото те имат друга проява там в момента, но той също така предостави парички. Екипите на театър Българан и на студио Палас също. И не знам дано да не пропусна някого, но всички разходи по този концерт, зала, комунално-битови, техника, всичко това остава за сметка на театър Българан. Моето вълнение не е по-малко от вашето. Вероятно, това са моментите, в които може би ние се събираме и се чувстваме най-удовлетворени и най-силни. И затова тази песен, която ще чуете след малко, е с едно послание към всички вас. Към всички вас, които дори някои от вас не се познават помежду си, но тук са в тази зала заради каузата, заради нещо
така много красиво и много чисто, което ние го правим. Завършваме този концерт с пожеланието това, което са намислили тези родители да се случи. Паричките, които са им необходими утре, ще бъдат внесени в банковата сметка. Това щях да пропусна, искам да го кажа пред всички. Копия от банковия документ ние ще го публикуваме в интернет, за да бъде всичко чисто, всичко прозрачно и всичко да бъде коректно спрямо всички вас, спрямо семейството на това прекрасно дете и спрямо всички, които дано да не се налага, но то се налага и за следващи концерти, и за следващи помощи. Следващата песен, последна, е за всички вас. Жив съм, докато знам къде си ти, докато имам на света една отключена врата.